Ясно, стига си пада на колене тук да не си на матч. Да кажеш су, така ли се казва? Момичета, това не е за вас, това е футбол. Добре. Тя знае. Екзорцист, верно е да ги... Добре. Само Меси. Това е много странно с народа Нусия да вика само Меси. Спокойно, момичета. Те се сбиха двете момичета за Меси или Роналдо. Аз не знам в какъв свят живеем. Спокойно, момчета. Вие гримове нещо или какво? Вие добре ли сте? Всичко наред ли? Ей, я да си настроите на правилния канал, децата. Добре, готови ли сте? Това е шега, разбира се. Готови за голямата битка. Между другото, преди да стартираме с битката, получих информация с висше. Всяка касова бележка, никой да не мърда, слушайте много внимателно, всяка касова бележка от постоянните магазини тук в ритейл парка, над 50 лева, с много малки изключения, плюс-минус, разбира се, някоя стотинка, ще играя за над 5000 моментни награди и 3 екскурзии до Дубай. Искате до Дубай, нали? Тън-дън! Значи, ако сте пазарували някъде тук в ритейл парка за над 50 лева, плюс-минус някакви стотинки, може да са 49 и 58, да кажем. Едно! Чакай, не съм кал старт! Какво правите, момичета? Вие пък нямате търпение. Такава игра да играете. Добре, 3! Патета, ти вече не разбрала. Като нанижите всички гевреци, накрая слагате патето. Ясно! Връща се бързо по местата. Добре, разбрахме ви, кари, дай следващия. 3! 2! 1! Дай бързо газ! Дай. Жълтия, я да ни кой е следващия. Бързо, жълто-синьо, добре. Следващия, оранжев, добре. Давай, по-бързо. Лилав, давай бързо, лилав, бързо газ. Следващия, зелен, честито. Дай следващия, кой е? Добре, червен, бързо. За малко да падне, бързо. Син, следващия, бързо, розов, слагай бързо газ. Връщай се. Не, връщай се. Слагай патето, се връщай бързо газ. И... Стоп! Направо ми стана тъжно за това пате, защото милото не беше качено на кулата и сега ще плаче сиротинка, маничка душичка. Какво ще правим сега? Спокойно вече е качено, макар и леко извън играта. Върни се по местата. И един отбор печели. И това е отбора, който беше малко по-бърз. Обаче, понеже ми е много трудно, въпреки че съм комисия в състав, аз